Хора, здравейте, аз съм Мухидона W. Съжалявам за аудиото, ако е гадно, ако гадно се чува. Това току-що пакнах Uerzabal, имах 30 милиона, за съжаление, нали, точно исках да снимам и влезаме и тук, нали знаете, Мистери Сайгнинс, не мога да го казвам, надявам се да го казвам правилно, нали знаете тук програм, оверал и тия безплатните неща, и тук ви дава безплатен играч. Тук на програм отварям и ми даде 110 Uerzabal, тък му го продадох за 10 милиона и 200, имаше един, който искаше да го купува. Имах 33 милиона и сега имам 43 милиона. Това видео е направих 30 милиона коинс за няма и повече от една минута. За хората, които не знаят, сега в това видео ще ви обяснявам как да направите 30 милиона коинс за няма и една минута. Така, мисля, че повечето хора знаят. Тук на Foundation май беше, да. На Foundation, ако имате от 106 до 109 играчи, тук си ги давайте за coins. Ако имате по-големи играчи, които не ви трябват, си ги давайте тук за 22 милиона. На мене ми се падна един път 22 милиона и повече нито един път. Тук отново има за 22 милиона, тук макс до 1 милион 400 хиляди, тук до 9 милиона 400 хиляди. Да кажем, тук нямам за сега. Ще намеря някъде, където нямам, ако нямам, за да ви демонстрирам. Нямам за сега. Значи, как да ви го обяснявам? Също с това е, обаче просто леко по-друго. И номер 2 е, когато така идвате на Founders, минавате си всичките мачове, които са тук. Ако ви даде Untradeable, няма да може да го продадете. Но ако ви даде другото, на което може да го продадете, не знам как се казва. Вижте, сега ще ви го обясня. От тук си купувате и вижте как пише Untradeable и те другите, то отгоре им пише на играчите кое е Untradeable и кое не. И това, за това се молете да не е Untradeable, за да можете да го продавате по-бързо и да взимате coins. Знам 30 милиона съм. Видяхте ексченджовете за coins. Чайте съм да карам този гол. Ексченджовете за coins, нали ги знаете? Там трябва да отидете на ексченджовете за coins, просто пак нали си давате играчите, които не ви трябват. Или тези, които не са Untradeable. Да, всъщност тези, които не са Untradeable, ги давайте там за ексченджове, тези, които са Untradeable, ги давайте за играчи, за coins там, за ексченджове. Тези, които са Untradeable. Запомнете, които са Untradeable, другите, които могат да се продават, си ги продавайте, но ако са 999 плюс на маркета, си ги дайте пак за ексченджове на coins. Мисля, че това е много добро и eSports добре, че са добавили, защото какъвто играч или да пакнеш или не, пак ще вземеш някакъв coins от него. Зависи дали ще е минимален или не, пак ще вземеш някакъв коин все пак. И там просто си давате всичките играчи и то там ви дава коинс и така си
взимате 30 милиона етери от нищо, в смисъл все едно 30 милиона е като ще тракнеш пръсти и вече си имаш 30 милиона. Това е абсолютно също, просто трябва да давайте играчи за ексчейнджове. Това забравих да ви кажа, абонирайте се, лайкнете видеото. Road to 250 искам да ги стигнем. Много ще се радвам. Пораснахме 14 абоната, мисля, че сме вече 14 или 13, не съм сигурен. Гледайте предишното видео на Fortnite, беше много хубаво. Много добре се получи. Там играхме срещу, ще правя класации, ще направя giveaway за реклама, може би, не знам. Или да знам, като се разрасне канала, мога да си подаря, примерно, да кажем, просто някакъв giveaway мога да направя. Съжалявам, ако чувате този мотор, просто минават по булеварда. Няма да минавам другите мачове, няма смисъл. Това беше от мен. Ако начините и ако това видео ви е било полезно, абонирайте се, лайкнете видеото, напишете, оставете един коментар какво мислите за въпроса. Шервайте с приятели и напишете, извинете за съобщението, и напишете коментар и кажете какво искате да променя към контента, в смисъл на какво искате главно да започна да качвам. И да, ако бях полезен, лайкнете, абонирайте се и да, Road to 250 и айде чао!